Здравейте хора, аз съм Black Devil. Този клип ми е първият, който ще кача в YouTube. И в него съм решил... първо трябваше да кажа, че ми е новогодишния клип. Да, то логично. Обърках се тотално. Ще ви покажа какво съм си подготвил за нова година, какво чудо ще правя. Нали. Това е мешката ми, която има доста пиротехника. Картечница. 20 броя. Не са скъпи, 2 лева мисля, че бяха. 5 гръмки на Корсар. Колко? 2,50 мисля, че бяха. 50 броя. 5 гръма, както казах. 8 гръмки. Също някъде приблизително 2 лева. 25 броя. Великите триъгълници, които също са 20 броя. Знаете ги, те струваха мисля, че 1,50. Димка синя. Също 1,50. За нея поне съм сигурен. Да. Имам си тук едни черни. Аз съм си кръстил като мен Black Devil, защото са черни и сигурно. И така да казаха ми в магазина, че гърмят много силно. А мен ме знаете, че аз съм пълна от качалка. И за това. Също така бенгалски огън, с който ще изпиша името на телевизията. По-точно на телевизията ли, на канала. Ето още. Ще пиша името на канала. И ще ги запаля. Ще направя клип. Сега да приберем всичко. Днешния епизод предизвикателството ми трябваше да бъде да готвя, което в момента го правя. Само че малко изоставих кухнята, за да дойда да ви покажа това и за да включа телефона да снима, да направя клипа, в който ви показвам какво имам за новата година. Ще прекъсна тук и ще направя малко видео в кухнята. И до след малко. Ето ме отново, вече съм в кухнята, имаме си зелеви листа, чушки. Също така имаме си във фурната плънката за чушките и зелевите листа. Между другото, аз мислех да правя спагети по моя рецепт, но все още се чудя. Добре, ще направя кратко прекъсване, докато реша какво да правя и след това ще се върна. Съжалявам наистина, че правя те прекъсвания, но няма как, пък не знам дали ще се качи толкова дълъг клип в YouTube. Окей. Прекъсвам. Ето ме отново. Това е вече готовата плънка. Добре. Това ще направя съвсем кратко, както ще напълня няколко чушки. Разбира се, защото все пак нова година. Така. Сега. Имаме едни избушили чушки. Аз казвам си нарека, те не са избушени, а избушили. Бетатка. Слагаме малко плънка вътре, гледам да не си изгоря пак някой пръст. Слагаме вътре. Принципно нещо, което ме предизвика да направя клип, в който готвя. Искаше клипа да стане пълна катастрофа, защото тя ще мислеше, че ще подпаля кухнята, всъщност не е така, защото аз мога да готвя. Добре, за пробка. Не се обри. Добре.
До тук прекъсвам, за да не става много дълъг клипа. Чао! Да, и весело изкарване на новата година, не препивайте, за да имате и утре. Все пак, на танци сме. Чао!